И здравейте, аз съм Максвеса, това е следващият ми клип и този клип ще бъде нещо като апдейт видео, за да обясня защо не съм качвал 3 дена, 3, не, ясно 3-4 дена, 8 дена някъде. Защото бях на море и не успях да качвам клипове, но вие май не сте ме разбрали, за 8 дена съм на море, 2 дена съм в Пловдив и после отивам на село. Да. Това е лошото, че няма да успя да качвам клиповете. В това апдейт видео също ще кажа, че след като се върна от село, ще очаквате от мен по всеки ден по един клип или по два, зависи дали ми се снима или не ми се снима. Може и някой ден да не снимам, но ще се опитам много да снимам. Също така, очаквайте като почнем училище да не снимам чак толкова. Нали, тогава съм сигурен, че за една седмица ще се намкачи по един по един клип, по 3-4 клипа, но все пак ще се постарам да качвам клипове, каквото и да става. Нали, все пак аз искам каналът ми в YouTube да пробие, да стана известен, но едва ли това ще стане доста бързо, все пак каналите не се разрастват за 5 секунди. Също така искам да кажа, че някои хора са ме питали кои са ми любими, дали следа английски или български ютубери, и следа и от двата вида, даже следа и влогъри. Също така искам да кажа, че доста хора ми гледат клиповете и това ме радва, а и най-обичаната поредица от вас Mod Survival. Разбира се, тя, не знам, доста е готина, нали, има готини модове като Respawn и някои други. Това беше за апдейт видеото. Надявам се да ви е харесало и да сте ме разбрали. Чао!